Представете си храна толкова твърда, че войниците са я удряли с пушката си, за да я счупят. Каква храна са яли войниците на бойното поле и как са оцелявали с нея, гледайте до края, за да разберете. Една от най-известните военни храни в историята е така наречения хардтак. Това е изключително прост сух крекер, само от брашно, вода и понякога сол. Но има една особеност. Пече се толкова дълго, че става почти на камък. Причината е проста. Трябва да издържа години без да се развали. Този така наречен крекер се е използвал и от войници, и от моряци от 17 до около 20 век. Той бил толкова твърд, че често го накисвали във вода, за да може изобщо да се захапе. Още една интересна храна е така наречения пемикан. Това е смес от сушено месо, животинска мазнина и понякога сушени плодове. Тази комбинация е изключително калорична и може да се съхранява години наред. Тя е използвана не само от войници, но и от полярни експедиции. През Втората световна война имало пакети с храна за войници. В тях имало сухи бисквити, колбаси и шоколад. Но не този шоколад, който си представяте. Това бил специален шоколад, наречен D-Ration. А основното изискване било шоколадът да не е вкусен. Или по-точно, според документи, трябвало да има вкус само малко по-добър от сварен картоф. А причината била, че ако шоколадът е твърде вкусен, войниците щели веднага да го изяждат, а не само при спешни случаи. Отново през Втората световна война германските войници получавали шоколад, наречен Шока-кола. Той съдържал кофеин от кафе и кола ядки, за да държи войниците будни по време на нощни мисии. А по време на обсадата на Ленинград, днешен Санкт-Петербург, 1941-44, гладът бил толкова силен, че хората варели кожени колани и обувки, за да извлекат хранителни вещества. Кожата съдържа колаген, който при варене се превръща в нещо като бульон. Това е една от най-крайните форми на оцеляване в историята. В армията на Англия моряците получавали ежедневна дажба ром почти 300 години. Тази традиция съществува чак до 1970 година. По време на Наполеоновите войни 1803-1815 година консервите започват да се използват масово. А няколко години преди това френското правителство обявява награда от 12 000 франка, това се равнява на днешни около 209 000 евро, за всеки, който измисли храна, която да се съхранява месеци наред. Така Николас Апер открива метода на консервацията. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала за още интересни видеа. Благодаря ви!